Задача 22. Цена на стока. Сега ще видим самата задача. На една стока намалили цената първоначално с 15%, при което тя станала 204 лева. А след един месец с още 10%. Намерете. По точка А. Началната цена на стоката. По точка Б. С колко процента общо е намалена първоначалната цена? И по точка В. С колко процента е необходимо да се увеличи крайната цена на стоката до получаване на началната й стойност? Така. Хайде да запиша нещата, които са ми дадени. Така. Понеже началната цена на стоката се търси, направо си я обозначавам с Х. Начална цена равно на Х. Първо намаление е, те са намалили цената с 15%, значи Х минус Х по 15% или е равно на Х минус Х по 0,15. И те казват, че тогава цената е станала 204 лева. И какво? И търсим Х. А по точка е Х равно на колко. Ми ето аз, докато си пишех условието, си направих едно уравнение, че Х минус Х по 0,15 е равно на 204. Или по друг начин написано, Х по 1 минус 0,15 е равно на 204. Това все едно е 0,85 Х е равно на 204 и Х е равно на 204 делено на 0,85. Това е 204 разделено на 85 върху 100 или Х е равно на 204 умножено по 100 върху 85. Когато делиме, аз го представих нарочно като дроб, като обикновена дроб. Когато делим обикновена дроб, трябва да умножим по нейната реципрочна стойност. Реципрочно означава да се разменят местата на числителят и знаменателят. Числителят отива отдолу, знаменателят отива отгоре. 204 по 100 върху 85. Да заразделим на 5. 8 на 5 е 1. 35 на 5 е 7. Делено на 5 е 20. Сигурен ли съм, че 17 по 5 е 85? Ами не съм сигурен, затова ще си го умножа, за да видя. 7 по 5 е 35. 1 по 5 е 5 и 3, 8, значи 85 е 17 по 5. Ами не ми се размина да деля на странно число, но първо ще си ги умножа. Х е равно на, как съм, 204 по 20.
204 по 20. Слагаме една 0 отзад. 4 по 2 е 8. 0 по 2 е 0. 2 по 2 е 4. Това е делено на 17. И това е равно на... Тук 2 по 17 е 34. 2 по 17 е... Четиридесет минус 34 е 6. 60. Слагам си... Не си слагам 60, а 68. 68 делено на 17. 85 е 5 по 17, значи ще пробваме 4 по 17. 17. 17 по 4 е равно 7 по 4, 28. 1 по 4, 4 и 2, 6. 68 точно се получава, че е 4. Хикс е какво? Само, че така, минус 68 и остава една 0, 0 делено на 17. 0, хоп, хоп. 240 лева. Значи, първоначалната цена хикс е равна на 240 лева. Това е А под точка. Б под точка. О, не. Да, всъщност аз изпуснах нещо, но той без него за А под точка не е съществено. Не съм отбелязал никъде, че след един месец е намалена с още 10%. Това не съм си го отбелязал вътре в условието. Но не ми трябваше за А под точка. Къде е това? Значи, тук, като мръднем надолу малко, трябва да имаме второ намаление, което е равно на първо намаление, минус по, т.е. умножено по 1 минус 0,1. Това откъде идва? Ами, тя е намалена 10%. Ама от кое е намалена? Тя не е намалена от първоначалната цена, а от първото намаление. Т.е. вече трябва да вземе цената от първото намаление и да намалим с 10%. Т.е. второто намаление е равна на 204 по 1 минус 0,1 или е равно на 204 по 0,9. 4 по 9 36. 0 по 9 0,3 3. 2 по 9 18. Къде трябва да сложим запетайката? Ето тук. Значи е станала 183,6 лева след второто намаляване. И сега да видим Б по точка каква е. С колко процента общо е намалена първоначалната цена? Тук трябва да имаме яснота за това намаление и проценти как работят. Значи Б по точка си пишеме с колко процента е намалена първоначалната цена. Така, първоначалната цена е хикс. Първоначалната цена е равна на 240 лева.
След второто намаление, намаление е равно на колко го сметнахме? 183,6 лева. 183,6 лева. И сега трябва да пресметнем с колко процента е намалена първоначалната цена. Това ще го разбереме като разликата между двете я разделиме на първоначалната цена. Тоест 240 минус 183,6 делено на 240. Така, тук си слагаме една нуличка. 10 минус 6 е 4. Това е 9 минус 3 е 6. Тук има една запетайка. Това не е 4, а е 3. Минус 8 не може. 13 минус 8 е 5. 56,4 върху 240. И се съкрата на 2. Отдолу става 120. 5 на 2 е 4 на 2 е 2. 16 на 2 е 8, запетайка 2. Пак ще съкрата на 2. 2 на 2 е 1, 8 на 2 е 4, 2 на 2 е 1. Върху 120 на 2 е 60. Сега ще разделим на 3, защото едно и 4 е 6, едно и 1 и 4 е 5 и още едно е 6, значи се дели на 3. Значи съкратим на 3. Е равно. Така, 60 на 3 е 20, 14 на 3 не може, 12 на 3 е 4, запетайка, и 21 на 3 е 7. 4,7 делено на 20. Тук вече май не мога да разделям на нищо. Ще трябва да направя делението. Е равно на 4,7 делено на 20. Така. 4 не може да се раздели на 2, значи пишеме си 0 минус 40. Два пъти. Тук остава 7. И те какво са казали? С колко процента е намалена първоначалната цена? Седем делено на 20, не може, 70 делено на 20 е 3, 3 по 20 е 60, резултатът е 10, 100 делено на 20 е което е равно на 23,5%. Сега ще го проверя с калкулатора, да видим дали правилно съм го сметнал. Така, 240 по 1 минус 0,2235 запетайка. Така, 183,6, това ли беше? Я да се върнем назад. 183,6. Значи, като намалиме 240
с 23,5% получаваме 183. Правилно. Значи ето това ми е решението. Това беше Б по точка, сега В. С колко процента е необходимо да се увеличи крайната цена на стоката до получаване на началната й стойност? Тоест, тук все едно обратното нещо искаме да направим, обаче при процентите не е просто все едно... Не са същите проценти. Ако сме намалили с 23,5%, не е достатъчно да умножиме 183,6, да увеличиме с 23%, няма да получим 240. И сега ще го покажа с калкулатора. Значи, искам да увелича 183,6, да го увелича с 23%. Когато увелича 183,6 с 23%, се получава 226,746. Значи не е същото, защото увеличаваме с процент от 183,6, а не с процент от 240, което е първоначалната цена. Така, как ще го направим? Ами, това, което трябва да направим тук, е пак да сметнем разликата между крайната цена, т.е. първо по-голямата цена, която беше първоначалната цена, и крайната цена, но този път да ги разделим на 183,6. Колко се беше получило това? 56,4. Значи, това е 56,4. Върху 183,6. Деля на 2. 5 на 2. 5 на 2 е 2. 16 на 2 е 8. 4 на 2 е 2. 18 на 2 е 9. 3 на 2 е 1. 16 на 2 е 8. Пак деля на 2. 2 на 2 е 1, 8 на 2 е 4, 2 на 2 е 1, 90 на 2 е 45, 2. И 18 на 2 е 9. Делят ли се на 3 и 2-те? Делят се на 3 и 2-те. Колко беше? 4,7 е горното. Долното е на 3. 45 на 3 е 9. И 9 на 3 е 3. Дели ли се пак на 3? 4,7 прави 11. Това не се дели на 3. Долното не се дели на 3. Значи трябва да разделя 4,7 на 9,3. Нещо съм объркал или не съм. Значи 56 е 3 пъти по-малко от 180, ама 4,7 не е 3 пъти по-малко от 9,3, което значи, че съм объркал по пътя. И така, понеже идеята е да се види как се решава задачата. Ще си я сметна с калкулатора, макар че вие на изпита няма да имате калкулатори. Минус 183,6 цялото е делено на 183,6 и се получава 0,3071, което е горе-долу 30,7%. И сега ще видим. Ако умножа 183
6,6, да го увелича, да го увелича с 0,307, ще получи ли 240. Получавам, защото заради закръглението, получавам почти 240, т.е. това е верният отговор, 30,7%. Тук, понеже не знам къде съм сгрешил, задраскам всичко, е равно на 30,7%.